утре започват великденските пости. Това вдъхнови и темата на днешната ни дискусия – блажен живот или постно съществуване. Ще я сдъвчем заедно с нашите гости – Огнян Симеонов, диетолог, Андрей Андонов, режисьор и заклет веган, помощният кулинар Ути Бачваров и неговият колега майстор Миро! Аплодисменти! Страхотно, жълто. Казва часовни. Така, сядете тупа скоро. Какво сядете? Те се хората си седнаха. И какво се чете? Вкусно ми стана само като ги видя тук нашите гости. Да, сега, приятели, събрали сме се. Поводът за този разговор са постите, които започват от утре все пак. Да. Какво е вашето мнение по вашия въпрос? Само искам да ви поправя, че постите започнаха преди една седмица. Значи, от утре започват онези пости, в които всякакъв вид животински происход на храната е забранен, за да може нашето тяло, нашия дух, значи тази седмица е преходна, и нашето бъдеще, точно така, това е един преходен период, в който бяха забранени всички меса, беше позволено млечни продукти и риба, и от утре, от понеделник, върви истинският пост до Великден. Значи да разбирам, че ти постиш. Точно така. Аз съм човек, който всеки ще си каже, че съм така с вид на един заклет мръвкар, който никога не сяда на масата без мръвка. Не е така. Аз съм един истински така поклонник на идеята за пост. Смятам, че източното православие, аз се чувствам източно православен, в това отношение е една изключително щадяща нашия организъм религия, защото съм правил предаване при мен и се оказва, че почти 50% от дните в годината, според църковният календар, човек трябва да пропуска месото. Да го пропуска. Тоест, по религиозни причини ли постиш или здравословно? Или и двете? Както се казва, винаги са смесени чувства. Човек трябва да намери онзи баланс, в който и духът, и тялото са щастливи. А преди малко говорихте за червоугодничеството. Разбира се. Тук виждам един човек, мой приятел майстор Миро, който ме е изкушавал, добрия смисъл на думата, много пъти, и то по една много проста причина. Аз съм искал съм да бъда изкушен. А подавал ли се? Разбира се. О, Миро, вярно ли е това нещо? Защо изкушаваш хората? Хората разбират, като господин Ути, мой приятел голям, какво е качество и какво трябва да едат. Да, аз когато тук я влизах, мислих, слушах малко там гримьор на това момичето и ми писна на оная работа. Да не еде месо, па гомна ли че едеш, майки, траво ли че съм, крава ли си, те го кажа. Като ще го каза на тая Мило. Не портиш, не мога, не мога, аз без месо не мога, брачко. Няма да ми рипне, няма да станем човек. Възможно ли е? Възможно ли е да рипне без месо? Може. Да. Къде да е хубав, господин Ути знае как се готви. Не, най-добре да питате битък, човека, който е веган. Татърски и битък един. Относно рипването, може би той ще даде най-точно оценка. Да, господин... Кое да рипне? Она е работа, пати да кажа. Калинката ли да рипне? Калинката, точно така. Калинката ли ти? Не рипка. Добре, значи последно, месото, разберете се двамата. Задължително. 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 И на малки деца в кашици от развод трябва да има и телешко. А телешко не е говеждо, не е старо като аз. Дърто. Младо месо. Всичко, що е младо, е хубаво. Младо агнешко. Младо пиленце, селско пиленце. Отидеш пък купиш не до мен, до ресторанта, пазара, доноси хора, пази хубави пилета, а не овие дървени. Това трябва да се еде. И задължително е да наброк месо. Вече Миро го разбрахме. Искам да питам човека, който седи до него. На колко години ти стана веган? Боже, как мислиш заедно с нас и така? Не, защото ми е много любопитно. Колко години ти стана веган? 24. А 24? А сега на колко си? 29. Значи от 5 години. Защо? Не как как се случи така? Не ям месо. Да, твоите родители вегетарианци ли бяха? Вегани ли бяха? Не. Моите родители си отглеждат... Какво ти е мнението за родителите, които изтезават децата си и ги карат да бъдат вегани или вегетарианци? Еми аз като отида там, те са на постно. Постно. Не. Измъчвам ги. Правилно ли е, ето и доктора да го питаме, правилно ли е един родител, който казва, аз съм решил, моето дете няма да вкуси месо, защото е ужасно. Това е вредно, това е антихуманно и всичките други така
бърборения, които могат да се изприказват за това нещо. Правилно едно ли дете да се подложи на такъв? Ути! Ути! Нали водим дискусия? Да, разбира се. Ние също искаме да питаме. Прави сега. Да се навъркаме в избора. Ние ли пали ти пишка, че нямат право на свободен избор, нямат информация, а ние им налагаме нашите поведения и начин на мислене. Смятам, че не е правилно ние самите да се бъркаме, защото децата сега са изградени, те са индигови, кристални и така нататък. И съвсем по друг начин, и ядейки месо, то им се отразява на тях. Така че ние трябва да знаем едно единствено нещо, което беше доказано в Кеймбридж миналата година, месец юли, да, че фактически всички животни имат чувства, мисли, емоции. И това нещо беше доказано от абсолютно всички учени там. И ние, след като знаем това нещо, вече може да преценяваме какво да правим. Всеки има право на свободен избор. Не е нужно да налагаме мнението си на някой, кое е правилно и кое не е правилно. Аз смятам, че правилното е за самия човек. Ако майстор Миро е решил да яде месо, то е правилно за него. Ако другия господин до него, който е решил, че не трябва да яде месо, то също е правилно за него. Така че нямаме точна гледна точка, кое точно е правилно. Но не е правилно при всички положения да се вменява на малките деца, че трябва или не трябва. Ами ако оставим едно малко детенце в една стая, има ябълка и един заек, то няма да вземе да заколя заека и да го изядеш, си играе с ябълката. Малко странно е, смисъл, как се вменява? Смисъл, моите родители, аз като съм бил малък, съм ял месо. Защо стана веган? И каква е разликата между веган и вегетарианец? Нито ви обвинявам, това е бил техния начин на живот и аз съм копирал техния начин на живот. Моите деца, евентуално, чакай да ги направиш. Аз няма да готвя месо, нали, ако мога, защото нали, само на пост да може и да не може. Идеята е, че твоят начин на живот се копира от твоето дете. По принцип, аз така разбирам нещата. Така, нали така? Тоест ти копираш това, което е около теб като малък. Тоест, ти се смяташ, че е твое право да го лишиш от малко. Ама не, то не е лишаване. В смисъл, аз за мен не се лишавам от нищо. Е, в месото няма и много ценни вещества, все пак, което... Еми, сигурно има за вълка някакви ценни... Я да чуем сега, кой може да ми отговори къде се намира човека в хранителната верига? Защото лъвът яде антилопи. Антилопът ядат, не знам, там някакви листа. Човекът какво яде по... Колко по-различно яде, толкова е здрав. По-различно. Разнообразно. Разнообразно. Всичко трябва да еде. Всичко, що е скоро на този свят, трябва да се еде. Хищник ли е човекът? Всичко. В хранителната верига. Хищник ли е? Защото Хищник. Да убива животни и да ги яде. А него какво? За какво створен тия животин? Господ ги яде, а трябва да се убива. Ути, ако не убие нещо два пъти в месец, си ли злоде. Така ли? Аз само комари убивам. Добре. А трябва да знаят да ги едукуеш повече, да учат как се готви това, да гледам негово предаване, да гледам предаването тия. А не зеле, моркови, картофи, пет неща знаят наши балканци. Да. Относно зелето и морковите... Броколи кога дойдоха, не знам си какви, не знам си какви зеленчуци да говорят. Да. Например, в моята фамилия... Не гледат фамилия... предаване, твоето не слушат. Не опитат се от това не го. Майсторе, само да ти кажа, в моята фамилия... Много хубаво предаване, много хубаво човек. Винаги са се стремяли, благодаря ти. Да настанат в мен. Идеята за удоволствието, за красотата, за пиршеството на духът и на храната. Удоволствието, което ти доставя вкусната храна, да можеш ти да усетиш. Имам чувството, че част от съвременните теории игнорират именно това божествено удоволствие от храната, което в крайна сметка е и част от греховете. Да, смъртните грехове... Това човек да бъде изкушаван от храна е един от много сериозните грехове. Когато човек направи един баланс в своето ежедневие, в своята месечна и айде да минем на годишна така платформа храна, човек може да се наслади на липсата на една храна и на жаждата от една напитка. В съвременните общества, за съжаление, има такава презадоволяемост, поне в нашите общества, не цитирам районите, в които наистина има реална бедност, но всичко е на по-малко от една ръка разстояние. Човек е презадоволен. Именно тази липса на жажда, тази липса на чакане, когато дойде пролетта, ти имаш удоволствието да изчакаш, да мечтаеш за това, което ще дойде. Самото ти тяло и дух се настройва към идващото удоволствие.
Ти, разбира се, излизайки от този сезон, не прекаляваш, както каза Миро. Ти имаш цялото разнообразие на годишния цикъл, защото поне на времето хората са живели на 4 сезона. Да. Сега като гледам сезоните, доста се пообъркаха, а сезоните в супермаркетите са абсолютен хаос. Така че, може би балансът, да не говорим само единствено за здравословно хранене, говорим за баланса в хранене. Така, значи хората са научили на баланс благодарение на сезоните и може да приемем Библията като една поста. Ето, казвам, момчета, аз съм правил предаване с Петя Банкова, един много добър специалист от БАН, и направихме червените и белите дни в календара. 50-50. Добре. Това го пише в Библията. Църковния календар на България. Човек, ако седне да си направи така номерцата, вижда, че половината от дните в годината може да яде месо в другите. Съгласен ли сте, господин Симеонов, с това? Чели ли сте според Библията, според източното православие, кога се пости, кога не? Дали това е полезно наистина, дали е съобразено? Ами в Библията съм чел, че пише не убивай, но не пише не убивай хора или не убивай животни, а просто пише не убивай. Добре. Това значи по какъв доматът начин да го разбираме? Не го ли убиваме? Значи и доматът може да кръщи от ужас. Може, да. Разбира се, защото... Това е кръщи домат да кръщи. От ужас? Как? Той няма уста. Това вече е много сериозно днес. Това е следващата крачка на Кембридж. Работят по въпроса. И тогава ще видите вие вегани. Добре, кажете финалите си думи как да се хранят. А ти чувал ли си риба? Риба да крещи, само ти кажа. Чувал съм да пляска така и да опитва да се върне на водата. Всека риба мърда, бе. Мърда и тръгва към водата. Да, ако трябва да мърда. Темата за рибата е необятна. Чакай, къде бягаш? Ела тук. Все пак, нека да финализираме наистина с финални изречения от вас, да кажете кое според вас е най-добре? Аз смятам, че най-добре всеки един човек да направи правото на свободен избор. И аз заставам на думите на Хипократ, нека нашата храна да бъде нашето лекарство и нашето лекарство нашата храна. Който както и разбираме приказки. Подемам много хубавите думи, които цитира доктора, и бих казал, че не възприемайте поста като начин за отслабване. Възприемайте го като част от нашата религия и като част от вечния календар, който ни кара да бъдем по-щастливи. Благодаря ви. Предполагам, че... Да кажа нещо за веганството. Не, аз ще кажа хората да наблягат на свежа храна, плодове, зеленчуци, изобилие. И ако им е толкова мъчно да отидат да си заколят животното, да си го ударят, да си го сготвят... Ма това ли е причината? На тебе ти е жал, така ли? Не, на мен. Аз не ям животни, защото не мога да достигам същия спортен, как да го кажа, перформанс ли как е? Постижение, спортни постижения. Пак ще поканим и си поговорим с тебе надълго. Надълго. Така че е спокойно. Добре. Майсторе, кажете нещо, няколко сладки думи за финала. За рипането. И какво да ти кажа? Трябва да се храним здравословно. Трябва да се върнем към село, към здрави картофи, непръскани. Не, ядеме отрови, бре. Знаете ли с какво раниме децата? Така. Какво ни ядат? Унучка ми яде, размирам, гледам го като щиглици. Да. Пластмасо и плодове и зеленчуци ядеме. Да. Тия турски цяла зима, зима утия, така не бе, брат. Туршия, че ядеш, бе, кисело зеле. Ядеш цяла зима, поручва цяла зима зелена салата и сръбска салата. Абе, хора, не е туршия, кисело зеле. Това да вечеряме заедно с зеленчуци и с месо, колкото искате. Това е добре, хубаво, следва, сега включваме разговора, защото ние сега смятаме да стартираме постите с едни постни пържоли. Да, аз съм за. Да благодарим на Огнян Симеонов, Андрей Андонов, Ути Бачваров и майстор Миро за участието им.